скъпият ти татко се представи за Павлов и му отмъкна телевизора. Случайно да са ви доставили един телевизор по погрешка? Телевизор? Не. Цял ден мислех как да рекламирам магазина, но се отказах. Ще го продам. С парите ще отворя онлайн магазин за плюшени играчки. Ще трябват още средства, както и реклама, но ще намеря начин. Заедно ще намерим начин. Ще записвам еротични хороскопи и с тях ще рекламирам онлайн магазина на баща ти. По-добре помисли как да помогнеш на баща си. Нека заедно подкрепим малкия бизнес. Купувайте играчки от meksviat.bg. Начало. Алло? О, Камелия, слава Богу, че се обади. Сам самичка съм в тази огромна къща. Ма как да готви бе, мамо? Ма аз едва стоя на краката си, знаеш ли колко ми е кръвното? Едва се довлякох до телефона. Айде, майка Чайо, не искам да те занимавам. Лейди Мармалюк? Бабо, ти си Лейди Мармалюк от империята на съчуващото ухо и незалязващите орки. Не залязваш ти. Това няма значение. Слушай сега. Лейди Мармалюк е една зла благородничка, която спасява империята от гибел със своите невероятни способности на лъжец и манипулатор. И какво общо имам аз с тази Лейди Мармалад, освен вроденото благородство? Как не разбираш, бе, бабо? Само с няколко телефонни обаждания може да спасиш империята, семейството от финансова гибел. Слушай сега. Да. Преброяване на таргетите. Да не съм те чула повече да употребяваш такива обидни думи за моите приятелки. Така. Започваме с нощо. Швейцария. Финансово много стабилна. Ще купи поне 10. Катя. Франция. Ужасна фръцна, много ме дразни. Петя. Южна Америка. Не. Южна Африка. Слави. Русия. Леля ти Данче в Австралия, бе. И в Канада имаме човек. Само толкова приятели имаш? Добре, завиждам. Моите само 7 са онлайн. С кого започва?